Дойде времето за втория подкаст на Маргиналия, който пак е посветен на училището, но този път начина, по който присъства литературата, предимно българската, но не само българската, в нашето училище, в всичките му степени, начална и основна и средна. С мен са водещи фигури и на българското литературознание, на българската литература изобщо, и на преподаването по литература. Представям ги професор Амелия Личева, Яна Колева и професор Николай Аретов. Аз съм Митко Новков и искам да започна най-напред с професор Личева, защото тя е в основата на една инициатива, която носи заглавието "Литературата не е музей". Какво имате предвид, професор Личева, с едно такова заявление? Отрицателно, така да се каже. До някъде използвахме тази метафора, за да бъде по-провокативно, защото мисля, че сме в фаза, в която наистина трябва да покажем, че се нуждаем от спешни, бързи промени в училище, ако искаме да запазим децата като читатели. Фокуса на нашата кампания е насочен към вкарването, доколкото това е възможно, на съвременна литература в училище, не само българска, но изобщо съвременна западна и световна литература, защото в момента почти няма автори от 20 век, да не говорим за 21 век в учебното съдържание. Но това веднага не ви ли безпокои, че ще породи направо крясъци, вои, всякакви други такива тежки нападки за това, че, видите ли, по някакъв начин се отказваме от произведения на класиката, на българската класика, които са основополагащи за идентичността, едва ли не. Спомняме си как беше люто посрещната идеята "аз съм българче", примерно, по някакъв начин да не присъства в учебния материал. Абсолютно. Първо, разбира се, целта на нашата кампания не е да бъдат махнати класическите произведения. Просто според мен трябва да има един много по-добър баланс и любимия ми пример с Подивото да не идва в 6-ти клас, защото тогава, освен да отблъсне децата, друго не може да постигне, тъй като те просто не го разбират, а да идва директно в горния курс. Едно училище, 203-та профилирана езикова гимназия, се запали по тази инициатива и колегите там вкараха, без да махат, подчертавам, без да махат нито едно произведение от това, което е задължително в момента, т.е. без да падне нито едно класическо произведение, вкараха един много голям набор от съвременни автори, включително японски, китайски, турски, т.е. искам да кажа наистина глобален поглед към литературата. С така намесата на директора бяха усвоени часове, които те така или иначе имат допълнителни, като дори и часове на класния, и децата там в момента учат всички тези съвременни автори, пак казвам, паралелно с всичко друго, което учат, и мисля, че резултатите са много добри. В момента колеги от катедрата по методика провеждат фокус групи и много се надявам, че ще можем скоро да обявим едни доста интересни и доста полезни резултати. Така че, пак казвам, желанието ни не е да окастряме и не е, разбира се, да се откажем от класиката, но тя да идва в един момент, в който сме успели да запалим децата за четене. А ние можем да ги запалим
с съвременни текстове, в които те разпознават себе си, разпознават проблемите на всекидневното, на света такъв какъвто е днес. Иначе просто все повече и повече ги губим. Абсолютно изглежда сте права, но да питаме човека от практиката, Яна Колева, която, така да се каже, ври и кипи в този океан от класика, от литература в училище. Има ли нещо, което може да отпадне от учебното съдържание, госпожо Колева? Здравейте, аз първо бих искала да изкажа своята огромна радост за тази инициатива и защо за този въпрос, тъй като той от много време витае наоколо и няма еднозначен отговор. В крайна сметка, аз действително смятам, че един от големите плюсове на литературата, който сякаш напоследък често се забравя покрай тези изпитни формати, това е, че литературата, ако действително е свободна литература, това е литература, която непрекъснато задава въпроси. А не такава, която има правилен отговор, която има формат на НВО или на матура. Литература, която действително позволява на човека да мисли, да разсъждава, въобще да усложнява неговия свят. Сега, по мое мнение, между класиката и съвременната литература не би трябвало да има такъв грандиозен сблъсък. Както каза професор Личева, аз също смятам, че те би трябвало да могат да съжителстват. Класиката възпитава по някакъв начин. Сега, клише ще бъде да кажем, че съвременните ученици, съвременните деца много трудно задържат своето внимание и наистина в една епоха на бързото четене тази бавност, както каза Снежина Петрова на откритата на кръглата маса, тази бавност е загубена и така трудно се стига до нея. Сега, разбира се, тя се възпитава според мен в много по-ранна възраст, но съвременните текстове позволяват на учениците наистина да потърсят, да открият тая връзката, този уют между текста и между тях самите. Тоест, умението да разпознаеш себе си в една такава голяма, сложна човешка ситуация и действително да добиеш някакво познание, разгръщайки естествено и това въображение на случилото се, случващото се и това, което ще се случи. Може ли нещо да отпадне? Сега, ако така ще си говорим, то всичко може да отпадне, при положение, че така наистина... Всичко, но кое е най-много от всичко? Да ви кажа, аз лично нищо не бих махнала, но аз имам едно такова особено отношение към тази литература, тъй като за мен тя е, как да кажа, вече много интимна е станала с моя свят и така имам една особена, може би така сантиментална патриотична обвързаност, но съм съгласна, че темата, например, за така нашите национално-освободителни борби, за нашите така тегоби по време на робството и въобще за новото мислене, оприляването на новия човек, който е възкръснал за нов живот в епохата на късното възраждане. Въобще, това не е единствената тема в литературата българска, така и световната, без тя да се пренебрегва, разбира се, но струва ми се необходимо действително тези, например, качества, за които се говори в тези текстове, като стоицизъм, мъжко поведение, родолюбие, жертвоготовност и така нататък, да могат да бъдат разпознавани в други такива, в други ситуации, така да се каже. Тоест, например, ако говорим за осъвременяване, аз бих заложила директно на включването на Георги Прадаров, да речем, в българската литература, в тази, която трябва да се изучава в училище. Бих казала, че в неговите творби, например в Абсолвоте, да речем, има едно такова говорене за тая вечна тема човека и войната, което по някакъв начин, ако щете, напомня Йовков, но има своя световен глобален контекст и наистина е плод на човек от този конкретен наш век. Да ви питам, защото професор Личева го спомена това. Вкарваме подигото в 6-ти клас, след това знам, че го вкарваме, мисля, че някъде в 11-ти или 10-ти. Добре. Доколко тая цикличност е продуктивна? Не е ли в тая цикличност да се превръща в зацикляне само върху едно и също
литературно произведение, литературен факт? Ами, вижте, сега това винаги е наистина много голям риск. Разбира се, подигото е този най-обикнат пример, но така или иначе, моята практика показва, че без значение какво е произведението, дали ще бъде този епичен роман Подигото, дали ще бъде дори разказа по жицата на Йовков, стана болезнено належаща нуждата от учител, който да е медиатор, който да е посредник между текст и ученик. В този смисъл, някакъв ключ за разбиране е необходимо сякаш да се дава без значение обема и сложността. Сега Подигото действително е текст, който трудно се чете и със сигурност трудно се осмисля в 6-ти клас. По едно време пък ние като го учихме беше още в 5-ти. От друга страна пък литературата не те прави по-добър човек. Ние няма да станем така по-доблестни, ако разпознаем добре образа на Бойчо Огнянов, но пък тези най-различни нишки, които се вплитат там в този коридор, този лабиринт от значения, със сигурност те правят по-малко елементарен. Така че да, естествено, че Подигото ви оставете тази цикличност. За мен даже това не е най-големия проблем. За мен по-големия проблем е тая неприязън, която се развива ученика. Това тя идва, тя е продукт. Значи той не влиза така да се каже, в училище и в часа по литература с една първична инстинктивна неприязън. Тя му е създадена. Да ви кажа, не съм напълно сигурна в това, което казвате, защото наистина от сега конкретно по отношение на Подигото, това вече в хода на последните години то се разви в едно цялостно такова негативно схващане на този текст. Тоест той вече априори е скучен, монотонен, изпълнен с думи, които не се разбират. Но говоря за литературата, не само за Подигото. Сега, литературата създава, тя създава подобна цикличност, за която вие говорите. Наистина, защото се повтарят. Повтарят се едни и същи клишета и в крайна сметка, за съжаление, ние най-много страдаме от това, че българската литература влезе в коловоза на изпитния формат. Тоест, изпитният формат, който се повтаря в 7-ми, в 10-ти, в 12-ти клас, той изобилства, той е всъщност изцяло българска литература. И така, когато ученика пристъпва към света на литературата, той много често пристъпва там, защото трябва да прави нещо. И това се превръща в една литература на изразни средства, в една литература на биографични данни, което отнема богатството на литературата като място на съмнение, като място на конфликт, като място въобще на интерпретация. В този смисъл, канонизирането на едни произведения, тяхното превръщане в част от двигателя, това перпетуум мобиле на нашите изпитни варианти, естествено, че отблъсква, затваря в тая цикличност и в тая зазубреност на учебния материал. Тоест, един ученик, само като разбере, че това е в конспекта, т.е. че това трябва да се учи заради някаква оценка, естествено, че той вече развива едно отчуждение от текста. И е много, много трудно. Сега на мене ми се случва наистина ученици да не могат да разберат, да са прочели, но да не могат да разберат даден текст, да речем по жицата. Или пък родители, които ми казват, сега има ли как да го преподавате това, обаче да звучи малко по-секси. Това е абсолютно директен цитат. Така че аз просто смятам, че имаме нужда от осъвременяване, но и някак да облегчим тези изпитни формати, тъй като всички много добре знаем, че те не проверяват, със сигурност не проверяват нито дълбочината, нито литературния заряд, нито умението на човека действително да тълкува, да познава и да чете литература. Ние ще стигнем до тези формати изпитни, защото така отворихте една голяма и много важна тема, но аз искам да се обърна към професор Аретов. Той е специалист по възрожденска българска литература. Айде да кажем, професор Аретов, има ли, така да се каже, задължителни учебни програми и задължителни произведения в класните училища на българското възраждане? И ако има, кои са те?
Това никой не знае, но аз ще да поема ролята на адвоката на дявола, защото така много хубаво да слушам хубави неща, които звучат добре, но някак си имам известни резерви. Да започна с последното. Подигото действително е проблем за възприемането, но Бърдаров в никакъв случай не е нещо, което трябва да замени подигото. И това, което много се страхувам, е, че желанието да се въведат нови автори, съвременни автори, български. Вие кого бихте въвели? Не, аз ще се въздържа да ти отговоря, но бих казал, даже ще се въздържа да отговоря кого не бих въвел, въпреки че така в примерите, които се въртят, поне половината не бих ги въвел. Защото или да кажем, айде още едно име ще кажа, Владимир Залев, защо да е по-разбираем и по-важен от Иван Вазов? Освен това си мисля сериозно вече, осмисленето на литературата държи сметка за предходното развитие. И съвременните автори охотно, или някои от тях, или най-добрите, охотно играят с връзките с предишни неща. Когато те не се знаят, ние възприемаме един доста опростен текст, опростена литературна творба. Но големият въпрос не е какво да влезе и какво да излезе, а защо се учи литература. Знам, че в методиките има там сложени едни задачи, умения, компетентности и прочие. Лично за мен това е един доста тежък бюрократичен език, който на мен поне не ми казва много достатъчно неща. Преподавал съм литература в училище, верно, доста отдавна. Не съм убеден, че заменянето, пренасянето към съвременна литература непременно ще привлече учениците или ще привлече само една част от тях, защото ние си, така както говореше и професор Личева, тя има предвид елитна Софийска гимназия. Ако излеземе от нея и отидеме при другите училища, съмнявам се, че имаме и учители, които така са готови да преподават на руками, са достатъчно компетентни. Мисля си, че трябва да си зададем въпроса в това, което се учи по литература, дали задачата е тоест, задачата наистина е сложна, наред с запознаване с един набор от представи и образи, които езика, с който ние комуникираме като общество вътре в нас. И там трябва да има относително устойчиви неща. Така че литературата трябва да ни запознае с това, но задачата не се, образованието по литература, задачата му не се свежда до това, а да научи, да помогне на ученика да разбира света и главно да разбира себе си. Това е страшно трудно. Ама как може да стане това, ако учиш литература, за да се явяваш само на тези изпити по литература? Естествено, че изпитите са нуждаят се от много радикална реформа. Естествено, че второто нещо, което се нуждае от много радикална реформа, даже бих казал законово забраняване, е частните уроци по литература, защото това е, което и преди малко някой го каза, те внушават на
ученика какво трябва да се каже когато го изпитват. Идеята ми е, че всъщност литературата, превърната в изпит, тя се превръща съответно в един набор от щампи, от клишета, които, значи, аз си спомням моя син, когато кандидатства в 7-ми клас и говореше за Любен Каравелов, колко е народолюбец, колко е човеколюбец, колко е всякакъв любец и тичко останало. И аз, разбира се, с иронична такава нагласа, че той е и космолюбец, и вселенолюбец, и изобщо люби всичко, дещо има по земята. И моята жена ме сръба да не обърквам детето, защото, да видиш ли, така да се каже, няма да се справи литературно. Не се ли превърна литературата в, може би, дори повече и от историята, ако щете, в как да кажа, най-тромавото и най-трудно разбиваемото клише на българското училище? Това е въпрос най-напред към професор Николай Аретов, и след това към всички останали, професор Амелия Личева и Яна Колева. Това, което ти каза, бих те посъветвал, ти си го правил със сигурност, няколко години след това да го попиташ твоя въпросен син какво помни от Любен Каравелов и главно за какво му служи това знание за родолюбец и така нататък. Това наистина е нещо, от което трябва да образованието по литература трябва да се освободи, но е много трудно и аз, честно казано, съм малко скептик дали ще успее в така обозримо бъдеще да излезем от щампите. Много бих искал, но се съмнявам, че ще стане. Яна Колева? Сега това си е зол в раната, действително, но нека бъдем откровени в тази ситуация, в този разговор и нека признаем, че преди да влезе в щампите, преди да влезе в този коловоз от цитата внушава идеята и инвезията поставя акцент върху епитета тлъсти, в агната тлъсти, преди да поговорим наистина за тези клишета и тези заучени фрази, всъщност ние трябва да признаем, че имаме един по-голям, наистина генерален проблем и това е проблема с словесността. Тоест, това е проблема с думите, които масово не се разпознават, а те не са турцизми, не са архаизми, не са сложни думи, но за нас загубена връзка с корена. Тоест, ако действително приемам обвинението, че учим учениците да зазубрят цели изречения, то това, дори да се стигне до необходимостта да ги зазубрят, т.е. до умението въобще да зазубрят, трябва да се признае, че масово става дума за ученици, които наистина не разпознават български думи, които изпитват огромно затруднение в това да се изразяват. Тоест, на мен все по-често ми се налага да превеждам от български на български, да превеждам равнодушие, да превеждам устрем, да превеждам копнеж. И сега, когато ние сме там, на това ниво, в което се запознаваме, връщаме се към корена на думата, то оттам насетне за всеки учител, аз вярвам, най-хубавия час по литература е този час, в който не знаеш какво ще стане. Тоест, часа, в който действително започва някаква дискусия, има разговор, има интерес, има страст, има пламък, има отношения, мнения, убеждения, аргументи и така нататък. Но за да се случи това, е необходимо наистина едно завръщане преди всичко към думите извън канона, извън Вазов, извън Ботев. Просто, как да кажа, най-изконни български думички, които да бъдат част от словесния капитал на човека. За да може евентуално после да се бичуваме, че зазубрят или че ги ограничава тази програма изпитна. Но с или без тези задължителни произведения, проблема за словесността е наистина за мен това е най-голямата битка, която се води. Аз съм сигурна повсеместно на този фронт. Образование. Добре, ама тя не идва ли в крайна сметка? Откъде? Не товарим ли и училището и учителите
с една задача, която, така да се каже, айде, ще го река така, не е само негова. Това, че Абсолютно, като да. има проблем с словесността, той е проблем, не е проблем на ученика, той е проблем на детето, ако мога така да се изразя. Благодаря ви за това, което казвате. Наистина е така. Наистина е така, защото по отношение на тази словесност, сякаш няма, как да ви кажа, няма особен проблем от страна на родителите, да речем. Има го това очакване, че когато детето така влезе в часа по литература, то автоматично изведнъж ще излезе от този час по-интелигентно, по-мислещо, по-словесно. Тоест, това, което на него му липсва първите години, аз не смятам, че това може да се навакса, със сигурност не изцяло, но това, което липсва, не може да бъде запълнено от учителя. И дори много трудно може да бъде запълнено от ученика, тъй като той не винаги съзнава тая огромна пропаст, тая огромна бездна. Много често аз съм чувала, че за учениците литературата е разтягане на локуми. Тоест, ако има една готова формула, да речем, така 2-3 изречения, които да бъдат така формула, която да сметне времето по пътя скоростта, то това за тях би било най-доброто. Всичко останало, което надвишава фрагментарността, краткостта, то наистина в тяхното съзнание фигурира като пренебрежителното разтягане на локуми. И когато става дума за едно говорене, което е по-интелигентно, ако щете, така по-сложни изречения, с подчинителни съюзи или с така еднородни части, или въобще така изброяване, неповтаряне, това се оказва много, много трудна задача. И за това се налага наистина тия деца да учат думи. Аз имам такава практика да ги изпитвам на думи, какво означава дадена дума. И оттам нататък вече да формират своя мисъл. Защото говоренето за литература той е лош, той е добър, той не е много готин или да има много на кеф, да речем, това не може да бъде говорене за литература. Той е таковата, е голяма таковата, защото е таковата. Да. Е такова нещо. Така че ние се завръщаме много по-назад. И ако приемем, че литературата е един голям наратив, така, ако мога да използвам думите на Лиотар, един голям наратив, който наистина има своята така историческа последователност. В крайна сметка, всяка една епоха се ражда в отговор на предишната, на някакви търсения, които там са отсъствали, нужда, жажда за нещо повече или отказ от нещо друго. То не трябва да има сблъсък между класическа и съвременна литература, но трябва да има, както каза професор Личева, баланс. Тоест, ние да не издигаме в някакво идолопоклонничество и непрекъснато говорене за национално самосъзнание, макар че канона наистина дава общ език, дава обща културна памет, контекст, но тази последователност на литературната традиция, това развитие на литературните пориви, въобще разгръщането на литературата като търсене на вътрешен свят на човека в света, човека чрез света, това е може би единственото поле, в което този съвременен свят, който непрекъснато иска бързи решения, бързи реакции, бързо мислене, позволява и изисква тая бавност и това поле, в което човек да се чувства несигурен и да си задава тия непрекъснати въпроси, въобще, които задава литература, които задава въобще човешки индивид. Литературата в крайна сметка има една основна тема, тя е човека. Тоест, докато литературата се занимава с човешкото, тя възпитава човешките измерения в човешкия свят, който все повече се ограбва, обеднява, отеснява и се мумифицира. И така да се каже, дехуманизира. Точно така, да. Но професор Личева, понеже Яна Колева употреби една дума в хода на своето изказване канон, тия щампи, защото няма да ви се размине въпрос с щампите в литературата, не са ли свързани точно с този канон, който, така да се каже, е построил сградата на литературата и от тук насетне вече няма никакво мърдане. Трябва стени, трябва пот, трябва някаква облицовка и така нататък. Да отговоря на този въпрос, но преди това искам да върна малко към неща, които бяха казани.
Първото е, че за мен, да, разбира се, всичко тръгва от семейството, но не можем да разчитаме само единствено на това, тъй като, разбира се, има хора, които възпитават децата си като читатели от малки и други, които не го правят. Затова е изключително важно в училище детето да бъде мотивирано да чете. Това няма как да стане, ако сблъсъка му с литературата не е с интересни текстове, които да го запалят. Няма как днешните деца в 5-ти клас да четат грозното патенце. Извинявайте, прекъсвам ви. Няма ли опасност, казвате интересни текстове, но когато отпред има едно безинтересно преподаване, и най-интересният текст може да се превърне в скука и досада, както и обратното, разбира се. И най-безинтересният и изреждането на корабите в Илиада от Омер, аз съм си го спомням много добре моята учителка по литература. Това съм го учил дори в 5-ти клас, ако не се лъжи, тези неща от Илиада. Така ми го предаде, че така целият Ахейски флот се появи пред очите ми. Това е така, разбира се, че може, но все пак, ако учителя трябва да преподава не грозното патенце и котарака в чизми на децата в 5-ти клас, а някакви текстове, в които те се разпознават, дори по най-лошия начин да го преподаде, това все пак остава възможност децата да се запалят и да четат. Защото аз го наблюдавам непрекъснато и го чувам от студентите. Аз преподавам в първи курс, така че те идват почти от училище. Те са супер запалени, четат на английски и четат художествена литература, но не четат на български, просто защото в голяма степен са се отвъртили от това. И то не е само защото това е в учебното им съдържание. Просто пак казвам, днешните деца и това дали ни харесва или не, но то е факт, искат да видят себе си, искат да видят времето си, а ние, пак казвам, дори 20 век не фигурира в учебните програми, дори от българските автори. Втория голям проблем за мен е тематичния, защото да, професор Ретов казва, те трябва да усвоят и да се ориентират в литературата, но когато ти им подредиш 3 текста, да кажем, Димчо Дебелянов, Христо Фотев, Петя Добарова, те дори не могат контекстуално да ги поставят. Разбирате ли, аз вече, понеже говорим за класика, аз диктувам на студентите, когато работим по стихознание, арменци, диктувам заточници, те не ги разпознават. Така че нашия голям проблем е дори с класиката, защото този тематичен принцип, който се въведе в последните години в учебните програми, изважда текстовете от контекст и още повече обърква всичко. Така че, според мен, проблемите са огромни. Трето нещо, което забелязвам при студентите и полагам огромни усилия, за да обясня, че поезията не е само в рими. Аз преподавам на филолози, на хора, които ще станат филолози, и в първи курс полагам огромни усилия, за да обясня, че от началото на 20 век има модерна поезия и тя е в свободен стих. Разбирате ли, наблюдаваме тежки травми от този начин, по който е конструирана учебната програма. И тук връщам към... Те идват с вас с дефицити, такива познавателни дефицити. За мен това е дефицит не толкова в познанието, това е дефицит, който не им е позволил да се запалят по литературата, да станат читатели. За мен голямата битка е да превърнем децата в читатели. След като във Франция, и не само във Франция, в много държави могат да имат списъци и в тези списъци да има както Уелбек, така Рабле, така и Агата Кристи, мисля, че нищо няма да ни стане, ако в училището влязат и фентази, и криминални романи, защото или разкази, защото всички ние, когато сме се изграждали като читатели, сме минали през жанровата литература. Този страх от всичко това за мен е голям проблем. И още нещо, което ми се струва много важно, когато говорим за съвременни автори, тук не става дума да вкараме един или двама, а най-после да минем към това, което е практика в изключително много училища. Голям набор
от списъци, от които учителите да могат да избират спрямо класа, спрямо интересите на децата. Не става дума да застопорим 5 автори и да кажем това е канона. Не, просто да отворим малко това ветрило и да могат самите учители да бъдат по-гъвкави. Да, трудно е да преподаваш Мураками, трудно е може би да преподаваш и много други автори, но аз не мисля, че трябва да подценяваме учителите. Ако те имат свобода, ако могат просто да разговарят за тези текстове, без да ги вкарват в щампите, за които стана дума, мисля, че нещата ще се получат. И тук връщам към темата за щампите. Вижте, вече всяко дете си пуска това, което му е нужно като анализ на изкуствения интелект, генерира му се един текст с клишета, но който отговаря на изискванията точно за щампите и нещата са факт. Така че ние имаме този път вече битка не просто с частните уроци, а битка с това, че изкуственият интелект преразказва текстовете и генерира текстове. И ако ние не ги запалим те да четат и да мислят и да дискутират и не превърнем обучението по литература в разговор за книгите, мисля, че много скоро всичко това, за което си говорим на практика, ще е излишно. Един вид разнообразието от текстове, нали, от всякакви жанрове, от всякакви епохи, дори ако щете, като онова лекарство, което ще ни освободи от щампите, от клишетата и дори ако щете от едно съвсем автоматично и индиферентно отношение към литературата и най-вече към четенето, защото може би там е разковничето, четенето. Така ли сме? За мен това е. За мен битката е за да направим децата читатели, ако искаме те да формират някакви ценности, да мислят по-сложно, да мислят съвременния свят по-сложно и в крайна сметка да бъдат граждани, защото литературата е една от областите, която формира тези ценности. Всичко друго ми изглежда загубена битка, защото наистина вече ние живеем в абсолютно друга епоха. Аз самата получавам курсови работи, десетки, които са вече изцяло неавторски текстове. Тоест, това е за мен голямата тема, че трябва да се мине към устни изпити само, към разговори, докато някакси не се тушира това изкушение да не се мисли в крайна сметка. Това, което казахте, е интересно, но аз ще питам госпожа Яна Колева. Четат ли вашите ученици? Някой да, някой не. То няма тук еднозначен отговор. Сега... А как се поражда любов към четенето? Имате ли рецепта, формула? Аз смятам, че по отношение на преподаването има един много важен фактор и това е честността. Тоест, ако ти фалшиво се правиш на страшно заинтригуван от творбата или имитираш някакъв интерес, някаква острастеност, това безпогрешно се разпознава от учениците и те съвсем се отчуждават от текста и въобще от предмета. Но от друга страна, това, което каза професор Личева и въобще, което действително според мен е в основата на литературата, разпознаването на себе си в някаква ситуация. Тоест, към днешно време ние можем да говорим за литературата не просто като културен престиж, а като някакво умение за бавно мислене, за бавно живеене, за дисциплина на четенето и още за едно особено общуване, много интимно общуване между човека и текста. В този смисъл аз вярвам, че могат да бъдат запалени учениците наистина, тогава, когато си излезе от рамката и тогава, когато ние не си говорим за трябва да го направиш това. Тоест, ти ако не прочетеш Подигото, ти не си истински българин, или пък ако не прочетеш Война и мир, ти нямаш никаква представа от Русия. Но литература, която не е наистина по тази догма и която предизвиква този интерес, който ще остане в съзнанието. Тоест,
Не питането, питането на някакви конкретни неща, задаването на въпроси, които да имат верен конкретен отговор, а непрекъснатото завръщане към текста и въобще неговото умение той да остане в теб. В този смисъл аз вярвам, че това може да се култивира. Да, както каза професор Личева, да, много е важно семейството, но не всичко е там. Аз съм имала честа, удоволствието, късмета да имам учители, които истински горят в литературата. И по този начин тя излиза от тия рамки на литературно-интерпретативното съчинение и въобще от литературата, която трябва да. И се превръща в литература, която може да. Тоест такава, която да, и такава, която, например, изкарва един тютюн от темата за социалните типове и го превръща в един текст с непрекъснати въпроси за властта, за желанието, за амбицията, за еротиката. Тоест, теми, които биха могли да развълнуват отвъд онова, което ние имаме като конкретни насоки, да речем, за разсъждение. Така че в този смисъл, естествено, топката е в полето и на учителя, и на ученика, но и на текста. И на текста, защото, да, в крайна сметка, от един дори безинтересен текст, един по-страстен учител може да направи чудо, но начинът, по който комуникира, общува текста с човека, той не може да бъде заместен от учителя и не трябва да бъде заместен от него. Така че това не е загубена кауза, със сигурност, но изисква много работа и отношение, без съмнение. Така, въвеждането на литература, която да диша, ако им позволите този поетизъм. Да. Хубаво казвам. Но, знаете, аз слушайки ви и вас, и професор Личева, ми хрумна едно нещо и сега ще се обърна към професор Николай Аретов с този въпрос. А дали пък не всички тия проблеми с литературата не идват от това, че по някакъв начин хуманитарното знание вече загуби престижа си и образованието се превърна в инструмент, а не в ценност сама по себе си, каквато предполагам е била през Възраждането. И дори ако щете, точно тези инструменталистки методи се вкарват и включително и в литературата, както Амелия Личева каза, с изкуствения интелект, който, така да се каже, прави курсовите работи на студенти. Това си е чиста проба инструментализация на литературното знание. Не е ли кризата на хуманитаристиката причина за кризата в преподаването по литература? Професора. Има нещо такова, но мисля си, Митко, дали не идеализираме образованието през Възраждането, както ти казваш, което също е до голяма степен инструментализирано. Ние имаме едни представи, които идват... Какво искате да кажете, че оттам така да се теглим тази нагласа днешна ли? Образованието винаги е склонно да се, това, което ти наричаш инструментализиране. Аз бих потърсил друга дума, но в момента не се сещам. Значи, знаем... Механизиране, техницизиране, каквото искате. Образованието тръгва от едни килийни училища, които се учат едни текстове наизуст. След това се въвеждат едни нови предмети в друго образование и аз си спомням, за разлика, попадал съм на много богати програми на училища, представителни през Възраждането, в които и други учители казват: добре, кой ще ги преподава тия работи? Това звучи много добре като пожелание. Те са обикновено преписани програми от някакви чужди училища. Аз бих се върнал към... Значи, ролята на адвокат на дявола съвсем не искам да се придържам непрекъснато към нея.
това, което Амелия каза за запалване на читателите, страшно хубаво, споделям го, много ми се иска да стане. За разлика от нея, студентите, с които аз съм общувал, не са чак толкова запалени читатели, но наистина се опитваме всички ние да ги направим такива. Аз бих излезъл за момент от образованието по литература и от клишетата, с които коментирахме, тъй като те идват не само от училището, а и от навсякъде другаде, включително и от медиите. Напоследък, може би имам някаква мания, се дразни особено много, когато така представителни млади хора говорят за нещо по медиите, клише до клише, за съжаление. Давам всичко от себе си, избъдвам мечтите си, гражданското общество. Какво разбират по тия неща? Преведено на някакъв друг език искам да се пласирам еди къде си. И това не е виновна образованието по литература, това е виновна цялата обществена среда и разбира се и медиите, които да не ги закачаме, защото са дълъг разговор. Ами вие ми дадахте идея за следващия панел, на следващия модул на нашия подкаст, но сега, понеже виждам, че и времето напредва и трябва да приключваме, да започнем така пак от вас, професор Аретов. Ще задам един такъв, как да го кажа, въпрос целият изпълнен с много надежда. Имате ли ваша формула, през която, така да се каже, литературата ще се превърне в важен момент от обществената среда, за която говорихте, която, имам предвид литературата, да е достатъчно силна и достатъчно въздействаща, за да я променя към по-добро? Каква е вашата формула, така да се каже, като говорихме за инструментализация, технизация и така нататък? Признавам се, че нямам формула и малко се съмнявам дали такава формула съществува. Много бих се радвал, но това е професионална нагласа да очаквам да се появи такава формула. Малко съм скептик. Обществото, света се променя, за съжаление, не по посока на литературата, не по посока на словесността, по посока на образа, по посока на техническото, за което стана дума. И не очаквам при живе да съм свидетел на ренесанс на любовта към литературата, който скоби, и тук така това свършвам, малко идеализирам и представата си, че литературата е било на първо място в мисленето на хората в някакво идеално минало. Не е била. Не е била. Нито по времето на Толстой, нито по времето на Омир, нито по времето на Волтер, нито по времето на Шекспир. Добре, хубаво. Да видим, може пък останалите събеседници да не са съгласни. Госпожо Колева, вашата формула? Аз на вашето питане ще отговоря с цитат, който ми хрумва в отговор. И той е от Сърце на сърцата на Пенчо Славейков. Утопия и тъй да е. Утопиите в живота само дават цел и човека в човека раждат. Утопиите сърцето съживяват, превръщат го в рай цветущ. Така че за мен това не е, как да ви кажа, не е в сферата на възможното. Разбира се, ще използвам и аз това клише, което преди малко се спомена, но даваме всичко от себе си, наистина, как да кажа, да говорим и да мислим за литературата не като застинал експонат, наистина, като някакъв отлом от минало време, като винаги
винаги жива до тогава, до когато в нея става дума за човеци, които търсят себе си и търсят другите. Сега перспективата не е много бляскава, няма нужда да се къпим в сантиментални мечти в това отношение, но продължаваме да вярваме, че някъде покълват семената на интереса, на дълбочината, на търсенето и че няма да замре това изкуство или да остане само в перифериите на задължителната учебна програма. Професор Личева, вашата формула. Така, разбрахме, че формулата на професора Ретов, че литературата не е чак толкова важна, че се кахарим. На Яна Колева, ако ми позволи едно такова... Не, нарочно го казах така, знам, че не така, да строим утопията, знаеки, че няма да я построим никога. Нали? При вас? Моята формула е доста по-оптимистична, защото наблюдавам две неща. Първо, че когато говоренето за книги влезе в Инстаграм и ТикТок, запалва читатели. Дали ни харесва или не, пали. Сега друг въпрос е какво ще влиза там като реклами и какво ще запалва, но това се случва и това го наблюдаваме. И второто е успеха на българските съвременни писатели, прави четенето мода. Георги Господинов успя да направи четенето модерно сред много млади хора. Така че моята формула е тази. Ако българските писатели успяват, а те успяват все повече, когато успяват навън, това тук пали децата и те започват да ги четат. Ами ако при вас ми позволите един такъв синтез, българските писатели като дара на Евровизия. Да, точно. Ефектът е този. И мисля, че си получава. Добре, много ви благодаря за това участие. Беше изключително интересен разговор.